Здравейте, аз съм Валерия. В летния сезон всички го свързваме с приятните емоции, приятните спомени. Всеки иска да изживее нещо, което да запомни и което да го топли през тежката и дълга зима. Именно за това днес предаването е посветено на летните атракциони. Всичко това, което се заслужава да бъде изживяно, така че останете с нас. Един от най-големите атракциони, който тази година успя да подбуди всички любители на екстремното, е тук в Слънчев бряг. По време на един от републиканските шампионати, част от Jet Ski Competition, той бе докаран специално за повода в курорта Царево. Опашката от желаещи да разберат какви точно емоции носи возенето бе огромна. Всеки искаше да стане част от водния екшън. През останалата част от летния сезон, който желаеше да изпита нещо наистина различно, мястото бе един от най-известните ни курорти. Дори погледната отстрани, акулата е една уникална гледка. Не случайно още като видят тази атракция, посетителите на плажа искат да изпитат адреналина, който тя може да осигури. Управлението се извършва от професионални пилоти, което я прави абсолютно безопасна. Всеки човек има вродено желание да изпита различни предизвикателства, а като гледаме това тук, е как да му устои човек. Днес, както се и вижда, късмета малко не е на наша страна, защото абсолютно нетипично за сезона е доста студено и на моменти превалява. Верен на твърдението, че адреналина може да те стопли дори при такива климатични капризи, нито ние, нито нашите домакини ще се откажем. Заедно ще останем на плажа, където ще се опитаме да ви покажем защо лятото е сезона на силните емоции и незабравимите спомени. Всеки човек има свое хоби, нещо, което е предпочел да прави в свободното си време, това, което е успял да го завладее. Но само когато изпиташ различните хобита, в случая атракциони, може да разбереш какво всъщност са те. Понякога човек е необходимо да загърби предразсъдъците си и да се отдаде на дори понякога скритото желание да достигне връхната точка на адреналина си. Страха, притеснението са в нашето въображение. Ние сме тези, които трябва да ги победим, да се отдадем на нещо щуро, това, което може да ни създаде летните спомени. Професионалните пилоти, вече откакто е пристигнал атракциона, имат немалко часове в него, така че е нормално и лицата им трудно да издават емоциите, които изпитват. След като заедно от брега видяхме какво може акулата, сега е време да направим и ние една разходка с нея. Както вече казахме, всички сме тук, напукна лошото време, за да опитаме едни от най-интересните атракциони по родното ни Черноморие. По този начин всеки един от вас може да набележи кой от тях ще опита, но вероятно при такова време това ще се случи до година. Нека обаче поговорим за самия атракцион, защото вероятно много хора искат да разберат повече за неговите характеристики. Слънчев бряг е единственото място в цяла Европа, където може тази атракция да се види. Освен това, България е едва петата страна в света, където може да се опита обиколка с адската машина. Атракционът е напълно безопасен и стабилен плавателен съд, който може да устои на предизвикателствата във водата. С него може да се скача, като скоковете достигат височина до 6 метра. Същевременно с това може да се гмурка до 2 метра под вода с максимална скорост, която може да достигне 80 км в час. Определяте като симбиоза между машина и акула.
всяка обиколка се извършва с обучени пилоти. Само няколко дни след пристигането си в нашата страна, този атракцион стана изключително коментиран и известен. Превърна се в обект на засилен интерес от страна на любителите на екстремното и щурото. Има емоции и усещания, които независимо от огромното желание не могат да бъдат обяснени или преразказани. Усещането да се возиш на акулата е нещо меко казано уникално. Дори моментите на страх те кара да се чувстваш добре. Лятото е сезона чакан с най-много вълнение от всеки. Основно го свързваме с отпуска, почивка и забавление. Периода, в който и дните, и нощите стават не само кратки, но и бързо минават. Всеки иска да се повесели, да разпусне, да прекара дори няколко дни с приятели, да изпита нещо различно, да усети, както са казали хората, духа на морето. Кой обаче не иска всичко това да е съчетано с доза адреналин, за която дълго ще говори и разказва. Трябва да обърнем подобаващо внимание на пилотите, които днес не само ни разкриха красотата и пълния потенциал на тази машина, но също така успяха да ни покажат, че сме изпуснали немалко време преди да дойдем и да се повозим. Адреналина е уникален, изживяването запомнящо се. От личен опит ви уверяваме, че само минута след качването вече не искате да слизате. И за всичко това трябва да благодарим на нашите домакини. И за жалост всяко хубаво нещо, както е известно, има своя край. Нашата обиколка с атракциона вече приключи. След малко се отправяме към брега, но ви уверяваме, че деня още има какво да ви предостави. Старта бе ударен, но вече завладени от вихра на адреналина сме готови за предизвикателствата на атракционите. Повече за атракциона и как се е родила идеята да бъде докаран в нашата страна. За всичко това ще поговорим с нашия домакин днес. Заедно видяхме една от най-големите атракции на родното ни Черноморие. А разкажи ни обаче малко повече, как дойде въобще идеята тя да бъде тук в България? Идеята конкретно се зароди тази зима. Нашата фирма се занимава с водни атракциони от много години и така се обичаме да следим какво се случва в света на водните спортове и атракции. Този Sea Breacher, той е сравнително нов в световен план като атракцион. Бяхме го гледали само по YouTube и по другите там интернет канали. И тази зима имах възможност за първи път да се кача на живо на него в Южна Африка. Бяхме на почивка с моето семейство, а там е една от малкото дестинации по света, където го има. И минути след като се качих вътре, вече исках да го имам. За да не бъде обаче толкова субективна преценката ми, докарах още приятели, които бяха с нас на почивката, да пробват и те какво е преживяването вътре, и когато всички го харесаха, реших, че наистина това би бил един сполучлив атракцион за нашето Черноморие, пък и все пак, когато човек развива бизнес в тази сфера, е хубаво да се опитва да му дига нивото и да представим на нашите туристи тук в Слънчев бряг максимума, който може от водните спортови атракции. Така реших да се свържа с производителите в Америка, разменихме си кореспонденция, успяхме да осигурим финансите и така здобихме си Sea Breacher с леко закъснение, за което се извиняваме, защото пристигна може би след средата на сезона, но до година ще наваксаме. А хората как реагират? Интересно ли им е? Искат ли да опитат да пробват? Интересът е огромен, още при факта, че идва някаква акула на плажа, всички се скупчват около нея, почват да гледат, снимат, да питат. И всички много я харесват и им е много интересно, че има такова чудо на земята. А тези хора, които я пробваха и които се возеха, просто и ти сама видя, чувството е невероятно. Просто трябва да се изпита, за да знаеш какво е, за да можеш да го разкажеш на другите. Много е готино. Може би над 400 човека пробваха това лято и имам трима, които така заради едри габарите почувстваха се клаустрофобично и отказаха да се возят. Иначе всички други 397 са супер щастливи и доволни, и повтаряха, и потретваха и така. Много хора предполагам, че ще им бъде интересно, но едновременно с това ще има някакъв страх. Нека поговорим, че всъщност е изключително безопасно. Да, на практика е така.
няма какво да се случи в Сибирчера. Всеки пасажир и пилот са закопчани с достатъчно надежни колани, плътно прилепнали на седалките, които също са доста ергономични. Освен това съдът е така конструиран, че той не може да потъне. На практика това е един цилиндър с тежко дъно, който падайки както и да падне в водата, за секунди застава отново на правилната си позиция с дъното надолу, така че каквото и да стане, лодката нито ще потъне и сама регулира позицията си за няколко секунди и остава само удоволствието от возенето или карането. Между другото, карането е в пъти по-голямо удоволствие и обмисляме някаква възможност, понеже вече имахме и такива запитвания да организираме някакъв курс и обучение, защото хората искат освен да се возят и да я карат. Само тук на Слънчев бряг ли можем да видим най-големия атракцион или ще обикаля другите курорти следващия сезон? Може би ще е само на Слънчев бряг и другото лято. Доста е трудно да се придвижва това нещо по Черноморието. Може би ще организираме някакви евенти, имаме цяла зима да планираме тези неща. Но като цяло той е доста натоварен и тук постоянно има желащи да се возят, така че по-удобно и за нас и за всички е да посетят Слънчев бряг и да го пробват. След като обърнахме внимание на един от най-големите атракциони по родното ни Черноморие, сега ще ви покажем едни други забавления, които със сигурност съгреват много адреналин, много забава и най-вече едно огромно водно шоу. Вижте за какво става въпрос. Джетовете са може би най-разпространения вид забавление във водата. Има ги навсякъде по родното ни Черноморие. Истински фурор създадоха отделните кръгове от републиканския шампионат. Тогава всеки имаше възможност да види машини, различни конски сили, разделени в категории и хора, които имат опит и стаж и могат да покажат пълния потенциал. Много инструктори са на мнение, че който има желание, веднага може да се научи да кара джет. Разбира се, едва ли толкова добре, колкото момчето, което наблюдаваме. Спрямо това, което виждаме, той не кара джет, а направо се играе с него. Бурни аплодисменти за демонстрацията. Настроението, което този инструктор създаде, е отлично. Това, което ни показа, лекотата, с която го прави, със сигурност ни разкри една различна страна на определението да караш джет. Не можем да дадем гаранция, че всеки ще постигне това ниво, но ако слуша и изпълнява стриктно съветите на джет инструкторите, човек може да лети по вълните и да развие скорост, за която дори не е подозирал. Обърнахме внимание на най-голямата атракция по Черноморието – акулата. Проследихме демонстрацията на атрактивно каране на джет, която направи един от инструкторите. Обещахме ви обаче, че в днешния не особено приятен от към климатични условия ден, всички заедно ще ви покажем още много летни атракциони. Обличаме неопрените, стискаме зъби да преборим студа и се насочваме към поредното щуро изживяване. Още в началото казахме, че адреналина има способност да топли, дори когато времето реши да бъде много капризно. С цел обаче да покажем емоциите, които носят различните забавления на курорта, забравяме за ниски температури, за дъжда, за вятъра, който успява да те накара да замръзнеш и се отдаваме на приятни моменти с хора, готови за предизвикателства. Неочаквано за никой, още през нощта температурите са започнали да падат и дъжда в ранните часове реши да съпътства нашия ден. Напук на всичко това обаче атракционите са тук, така че ще се позабавляваме.
Банана е нещо широко познато. Това забавление има способността да обединява хора, които може би дори не се познават. Защото емоциите, особено приятните, имат магнетичната сила да обединяват хората. Вълнуващ момент при този атракцион е факта, че не знаеш точно кога ще те обърнат. Постоянно си в готовност и чакаш. Почти всеки път обаче точно когато се отпуснеш, сопваш във водата. Задължително е всички пасажери да имат жилетки, независимо дали могат или не да плуват. При возенето на банан има възможност за разнообразяване. Тук е допустимо и возенето с гръб към посоката на движение. При такава скорост, както и да застанеш, винаги смеха е гарантиран. Широките усмивки на всички са доказателство за това твърдение. За да успеем напълно да ви накараме да станете част от всичко това, което се случва, е необходимо да ви кажем, че падането във водата е доста приятно. Тя е топла и чак не искаш да излезеш, защото в момента, в който се покажеш, силният вятър въобще не те щади. Днес обаче ще се наложи да се справям с това, защото преминаваме към поредния атракцион, а там ще усещаме доста по-добре вятъра. Поредното забавление, което ще се опитаме да ви демонстрираме какви емоции носи, е шарк диванчето. И дори да звучи доста комфортно и удобно при такава скорост, която е дърпано, и като прибавим, че разчиташ основно на силата на ръцете си, за да не приключи бързо возенето за теб, това не е типичното посядане на диванче. Забавното е, че си нямаш представа кога всъщност ще се промени посоката на движение и на коя страна ще полетиш. Разсейването за секунда или умората в ръцете дават гаранция, че ще има скорострелно напускане на компанията. Още в началото, когато чухме, че ще има возене на диванче, го свързахме с една лека почивка. Все пак посядането на тази мебел всички я свързваме именно с това. Колкото и в първия момент лесничко да ни се стори, веднага се прокрадна нотката на съмнение, защото едва ли има атракцион, който да осигурява чак толкова спокойствие. След акулата, джетовете и банана, малко посядане на диванчето звучеше доста добре. Никой обаче не каза, че това ще е доста маневрено. Повозихме се на диванчето, насладихме се на скоростта и на адреналина и сега е време малко да отдъхнем. Ако обичате високите скорости, бързите маневри, да поседнете на диванче, но да вложите и доста издръжливост, за да се върнете заедно с компанията на брега, ето това е вашият атракцион. В момента, в който решихме малко да отдъхнем от екстремното, осъзнахме, че веднага ни става доста студено. Затова се отказахме и продължаваме напред. Ред е на поредният атракцион, на който ще спрем днес.
Тук вече нещата стоят малко по-различно. Май диванчето наистина е било една лека почивка. Тогава се мислехме, че е доста екстремно возене, но сега, при този атракцион, осъзнаваме колко леко е било предното оживяване. Днес за няколко часа всички събрахме не само много студ, но също така ударна доза адреналин. Впускаме се от диво към още по-диво изживяване. На всеки се е случвало да очаква с нетърпение лятната си отпуска. В главата му вече е направен график как ще премине всяка една секунда от това блажено очаквано време. И не са малко случаите, в които времето е отвратително и всички планове се провалят. Дори ако това ви се случи, може да вземете някоя и друга идея от предаването ни. След като сте принудително лишени от плаж, почивка, разходка, не остава нищо друго, освен да започнете да експериментирате до какво количество адреналин може да понесете. И при този атракцион, ако хората, с които се возите, ви имат зъб или пък искат да се посмеят още повече, могат да ви принудят да си пуснете ръцете. На тях изцяло се разчита, за да останете въобще на платформата. Дори през главата ви, ако минат мислите, че няма да ви издържат физическите сили до края на возенето, ви уверяваме, че при такава екстремност сами няма да подозирате колко здраво можете да се държите. Въпреки лошото време днес, ви показахме някои от най-големите атракциони на курорта. Поговорихме за акулата, която само за няколко месеца взе първото място при морските забавления. Не само погледнахме какво се случва в капсулата и какви скокове и гмуркания може да прави тази адска машина, но също така обсъдихме темата какво е провокирало домакините ни да решат да я докарат в нашата страна. Защото припомняме, че Слънчев бряг е единственото място в цяла Европа, където тази атракция може да се види. Освен това, България е едва петата страна в света, където може да се опита обиколка с нея. Станахме част от една уникална демонстрация, която се убедихме, че карането на джет може да изглежда като каскадьорски изпълнения на вода. Повозихме се на Банан, където разбрахме, че най-голямото му предизвикателство пред другите съоръжения е факта, че никога не знаеш точно кога ще те обърнат. Решихме, че след толкова адреналин организаторите ни канят на малка почивка, на диванчето, което се оказа, че няма нищо общо с спокойното возене. Толкова рязко се сменяха посоките на движение, че след като стигнеш на брега, няколко минути ти е абсолютно невъзможно да се движиш в права линия. И докато все още бяхме с убеждението, че това е най-главозамайващото изживяване, се впуснахме в поредното. Там нещата не стояха много по-различно, защото пак разчитахме на ръцете си, за да останем на атракциона. И пред двете возения се убедихме в едно и го споделихме с вас. А то е следното, че когато не искаш да паднеш, силите ти се удвояват, въпреки че дори не подозираш за това. Показахме ви една малка част от атракционите, които са тук в Слънчев бряг. Заедно се преживяхме много емоционални моменти, много смях и забавление, защото, както казахме в началото, лятото е точно за това. А какво предстои утре, ще видите малко по-късно. След кратко прекъсване отново се връщаме в света на екстремното, защото няма да има и минута почивка. Всичко ще бъде единствено и само адреналин.